Мечтаете ли за собствен дом сред тишина и природа? Ние от Control Estate имаме точното предложение за вас. Представяме ви урегулиран имот в село Пушево, едно от най-близките села край Велико Търново. Парцелът предлага отлична възможност за изграждане на просторна семейна къща, уютна вила или инвестиционен проект. Пушево е известно със спокойната си атмосфера, чистият въздух и бързият достъп до Велико Търново, което го превръща в предпочитано място за постоянно живеене. Тук ще разполагате с достатъчно пространство, за да реализирате своя проект. Озеленен двор, басейн, барбекю и всичко, което си представяте за своя бъдещ дом. 1210 квадратни метра възможности само за 45 000 евро. Ако желаете да се събуждате всяка сутрин с тази невероятна гледка, не се колебайте да се свържете с екипа на Control Estate.